Това видео достига до вас с помощта на G-Rix, геймърските конфигурации от Desktop.bg. Дами и господа, добре дошли в следващият епизод от Untamed Artifact Edition. И там виждате нещо, което ме е малко срам да кажа какво е, но ще ви кажа. Това са съндъци. Сега... Много хора сървяват тази игра с Майнкрафт и нали... По обясними причини. Обаче, в примерно, Майнкрафт имате доста лесни рецепти и така нататък. Неща, които му направят супер лесно. Обаче, влизате в Антера и казвате, това е също като Майнкрафт и сега сте направи един чест. Сървяте, си правите чест и разсъзнаете, че сте жестоко прецакани, защото нека ви покажа как се прави чест, защото лично за мен беше доста объркващо. Но благодарение на хората в коментарите и малко чичо Google успях да направя чест. Така, първо, как се прави чест в тази игра? За да направим чест, ни трябва да напишем create. И нищо не излиза. И вие сега си казват, батята пак, що нищо не излиза. Нищо не излиза, защото нямаме дърво и между другото, сега ще обясня това откъде. Не излиза нищо, защото за да излезе нещо, трябва да имаме част от материалите, които са нужни за направата на едно такова нещо. И сега. След като това го знаете и което никой не ви го казва, когато почвате да врете. Е, говедо, не стреляй. Играта. Да кажем, че вече го знаете и отивате. Моля. Отивате при едно дърво. Знаете, че за да направите чест, трябва да имате дърво в инвентара. Чупите дървото, нали? Той пуска няколко лога. Ръгасвате стено и той пък избяга. Сега като отидем на крафтинга и напишем create, ето вече излиза рецептата за create, защото имаме дърво в инвентар. Сега, първа стъпка мината. Втора стъпка е как се правят планкове. Сега, имаме дърво в инвентара, пишем планк. Това е за хората, които никога не са играли играта. За тия, които знаете, това ще е малко скучно, но аз трябва да го кажа. Така че, ако ви е скучно, просто превъртате напред. Сега. Как се прави планкове? Пишем планкове, виждаме, че планкове се правят от логове, които ние тук ще събрахме, и трион. И вие сега си казвате, време е за мисия трион. Да ви звучи познато? Мисия трион. И тук отново никой не ви казва, че триона може всъщност... Да си изгася фаровете, че ще падне акумулатора. Триона всъщност може да се крафтне, никой не ви казва и вие си мислите, че трябва да го намерите. Ако дойдем тук в този съндък и вземем малко от ето тези неща, които не знам, що парат на земята, но ги вземаме. Отворим това менюто и напишем SAO. И виждаме, че от 3 метал скрапа всъщност, какво виждаме? Ето го махна това. Да пробваме пак. Какво? Шит. Как се правиш това чудо е? Ага, метал шит, да, добре. За да направим трион, трябва метал шит. Който се прави от два метални скрапа, т.е. метални останки, които се правят от почти всичко, което е метално и просто го разфасовате. И след като имаме този метален шит и дойдем тук в менюто напишем САО и виждаме, че ни трябва два да направим един трион. И тук вече се чувствате като пален тапанар, който би карал в продължение на 3 дни, 3 дни, истински дни, не 3 дни в играта, да търси трион, а всъщност това може да се крафтне. Сега. Чакайте да го крафтнат или иначе го почнах. Шит, трябва ни още едно такова. След това ни трябва САО и вече имате прословутия трион. Така, къде е прословутия? Ето го прословутия трион.
И познайте какво стана, когато крафтнах този прословут трион. Отидох в сторежа точно, който ходих близо 40 пъти преди да крафтна триона и там намерих трион. Ще си скъба коси, ако имах коса в играта. Така, до тук е много добре. Не знам дали следвате, но... Трябва ви дърво, трябва ви трион и да не се... А между другото, колата ми е друга, защото она е малко падна там в една ръка. Абе, грозна картинка. Трябва ви трион, трион, трябва ви дърво, връщаме се обратно на планковете. Един лок прави три планка. Остана? А да, един лок прави три планка. Тоест вече трябва да имаме 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, да. 6 дъски. И отново като се върнем тук и напишем Рейд. И трябва 7 дъски и 3 пръчки. И 3 години по-късно им текила по-малко и повече, не знам. Имате сандък. Нещо нечувано и невиждано в тази игра. И сега въпросът е, защо да фак никъде? Защо никъде? Абе, имаш излишен мап. Имам един. Ако си намериш честа, те го вземам, имам само един. Защо? Няма... Примерно, както модът е Майнкрафт, има... NEI или там, както се казваше това чудо. Който ти казва рецептите, казва ти какво ти трябва, казва ти как трябва да го направиш. А тук нищо няма. Което е много гадно. Въпреки явно това е черна играта, не знам. Така, добре, сега. След като направихме това чудо, искаме да сторим каща, нали? Тук вече съм абсолютен индианец и нямам никаква идея, какво трябва да... Да... Предполагам, че трябва да имам пак някакво дърво. А чакайте да вземем дърво. Примерно, ето така. Не знам как да ги слагам в инвентара си без да падат на земята, така че така го правя. Може да ми се смеете. Тинлей! Как се строи къща в тази игра? Къща. Едно такова дете се живее вътре в него. Даде, ма още не съм разбрал. Окей. Така, истина е пълен индианец, така че не съм сам. Не може да храните само мене. Добре, ами аз ще разбера как се строи къща в тази игра. И ще почнем да строим къща. Време е да се разстроим. Така, както с честа, така и с строенето, доколкото виждам, трябва да просто имате нещата в инвентара си, за да може да ги ползвате. И първо, под ето това, имаме тук огради някакви... Така, окей, шитове... О! Get the fuck out! То ми се изхождаш в двора, бе! Те работи може да си трябва, на мен не ми трябва. Как ми се изходи в двора? От това? Pine plate. What? Окей. Това не ми трябва тука. Сега, нека да видим първо къде да си построя кащата. След това ще прибием стеной. Нямаш ли си работа? Няма място. Чакайте да премести тия неща и тук тогава. То. Добре. Отворим сега тук. Има Window. Не ми пипе клатай! Get out! Ама че, мръсник. Така. След малко, pine wall, pine ramp wall, stairs, roof, floor. Я да видим как е флора. Roof. А.
Файн руф? Какво крафтнах, бе? Файн руф. Къде, как ви, защо прочетох фор? Къде видях думата фор? Ето е думата фор. Така. Equipped. Добре, няма ли някаква основа? Покрафтвам, бе. Foundation. Няма. Base. Няма. Вау. И... рамп. Пилър. Файн гараж дор. Дорвей. Добре, чакайте сега. Ух, това дърво порасна. Да кажем, че ето тук някъде искам къща. Това колко е накриво. Флор. Това ли направих? Това флор ли? Кой знае? Кажем, че е флор. То не се снапва. Нещо не прави като хората, но няма значение. Знам, че трябва да има основи, но не знам как са основите. Не знам дали до сега сте виждали. Това е малко рандом кът в нищото, но се наложи да направим леко прекъсване. Та, както да, надявам се. В нищо не се надявам, аз какво говоря. Така, исках да кажа, не знам дали сте виждали да вали дъжд в тази игра. Аз не съм и за първ път виждам и прилича на падащи пиксели от небето. Но не е лошо. И звука не е лош. Да. Сега, малък прогрес по това, което почнах да правя тук. Сега, най-вероятно съм тъп, но от това, което виждам в Wiki-то, основа, foundation, такова нещо няма. Нали, foundation, нали така се пише, foundation, да кажем, че, аре бе, пиши бе. Така, такова нещо няма. Това нещо се прави от wooden frame. Също, което го няма, има large pine frame, което не знам дали е това, което трябва. Но това, което правя в момента е слагам просто слагам подове и с тях вършим нещата. Сега, малко е, също е кофти снапването, но става, кажем, че това. Къде искам да ми е входа? Сигурно не от тук. Добре, да кажем, че е тук ще ми е входа. Да го така. Да го така. А, става на основа, бе. Може би това е основата в играта. Нямам никаква идея. Да кажем, че е това сега. Вече имаме основи. След това ни трябва стена. Файно лого. Което се правят логове? Окей, трябва ни още един лог. Трябва много, много дърво, за което сега съжалявам, че нямам резачката. Намерих толкова много резачки и всеки път умрях с тях. Така че в следващия епизод може би ще имаме мисия резачка, ако на някой стрим не успея да я намеря, което няма да е скоро, за съжаление, тъй като ми ще налага да не пътувам, но как ти да някога му пока сега. Защо не се чупи това? Чупи се, не взема малко дърво и да направим тази невероятен прозорец с ваша стена. Лошото, че всичко се прави от тия логове, а не от дъските, защото ако беше от дъските, всъщност нямаше да е толкова зле. Но решението е резачка. И другото, което не знам дали е възможно или въобще съществува в играта, повече дървета няма също да е никак зле. Не знам дали има семена за дърветата, саплинги или нещо такова. Трябва да проверя. Но между другото, събрах ли всичко? Аха. Не знам дали забелязахте, но като щупа дърво ми дава 6 експириенс, като убия зомби ми дава 3 експириенс, където не знам къде е логиката, но явно така решила играта. Като говорим за експириенс, имам 187 точки и мисля да ги изхарча тук. И след това мисля да ги изхарча екзерсайз тук. И тук, и ми останаха 50. Jump higher with less stamina.
Мек... А, мув което, това не е лошо. И останаха 20. Quick Head Regen with Food and Water. Това не е лошо. И още 10, къде да ставим? А, имунито бактерия, зомби си, ето си какво. Добре, това звучи яко, изкарчих всички точки. Сега. Крафт. Стена. Две стени. И един window. Pine window. Добре. Ето ги. Лок. Стените. Missing pure. Стига, бе. Сериозно. Трябват ми колони. Има логика, но никой не каза, че в тази игра има логика. Опа. Пилар. Пайн пилар се прави от два лога. Ето за какво говоря, трябват ми повече дървета. Откъде може да? А, ето това. Дърво. Ще му съкратим живота. Малко съм гладен. Паднала ми е храната. И водата. Между другото, в момента е... Колко е часа в момента? В момента е 2 сутринта и вечерта. И ето трики хезълнът са в сръбра. Не знам какво правят. Но... Сърбър е доста активен за в момента. Видях, че някои хора се... Да, пишат коментари и колко... И това ли ще бъде 3 епизода и ще свърши? Ами... Това зависи от много неща. Зависи от вас. Дали... ви се гледа, зависи най-вече от нас дали ще ни се играе, но като гледам как е започнал, това е нещо ново за нас, за някой от вас. Те, че има доста голям интерес, поне от моя страна. И докато има сервер, ще има епизоди, така че Дончо вори. Сега, пилар. 1, 2, 3 направо. Аз май имах там една, добре се та. Пилар. Пилар. Тука пилар. И я да видим тука дали имам още един пилар. Мисля, че имах. И ще стане тук му перфектно. Не. Бе, знам, че имах, бе. Ето го. Пайн пилар. Малко... Малко ще е различен цвят, но е сета. Нали ще върши рот. Даже не е различен цвят, окей. Уоу! Е, беби! Тена. Тена. И... Виндоу. И... Не, бе. Тук трябваше да е такова, бе. Добре. Там ще е стена, но тук ще е прозорец и тук да е прозорец, но няма колона. Или тук да е прозореца. Тук ще е прозорец. Трябва ми още един пилър. Чакайте да махне това. Не знам защо този таймер за махането е толкова... Долък. Как фръкна? Не мога да си го взема обратно? Ти сериозен ли си, бе? Това е... А, мога да си го взема обратно. Не знам, що отпадна там. Трябва ми пилар. Уф, паникюсах се. Добре. Ако... Вземем това дърво. Я да видим. Ако вземем това дърво... И направим от него... А, коня ли се? Или съм пиян? И направим от него колоната. Искам да видя дали ще бъде различен свят, защото това е бял дърво. Пуска доста дървета. Пилър. Така. Стана бяла. Това е малко мех. Не, не го искам това. Не бе. Няма да е бяла. Да стане много... Къщата на Мики Маус. Не искам да имам къщата на Мики Маус. Опа, това порасна тъкмо на време. Добре, не знам, цветовете има значение, просто тия са еднакви. Или... не знам. Сега,
Ще го отрежем това. Също така отидох до, до ето това място. Е тук май. Абе някъде там. А, мястото с танковете. Да, в тази игра има танкове. Има и самолета, доколкото знам. И това, което ме интересува е как се карат танкове в тази игра, защото аз ги видях, но те бяха на части. Аре, махи се. Море, няма повече. Аз танковете ги видях, но те бяха на части. И защо бяха на части, не знам. Така. Штойнк. Штойнк. Тук ще има прозорец. Штойнк. Ооо. Ще стане Casa de Heaven Vol. 2. Штойнк. Как се прави врата, бе? Дор. Не. Бърч Дороуей. А каза се Дороуей. Трябват ми три лога за Дороуей, а вратата как се прави? Дор. Оу. А, това е лесно. Планкове. Аз мога още сега да я направя. Май. Планк. Това нямам идея какво е. Планк. Няма ли планкове? Трябва две такива за вратата. Няма планкове. Имам гаражна врата. Я, не мога ли да... Не, няма да стане. Добре, ще събера още малко дърво и ще направим вратата и там другите неща. Pine Doorway, моля. И... планкове. И трябват 5 броя. Планк. Това са 6 броя. Така. И дора. Ето я. Един брой врата. Добре. Very nice, very good. Това е врата. Къде е дора? Ето го. Doorway. Андега. Тей, имам почти къща. Почти къща е важно да се отбележи. Как му слагам? А, има закачалки, нали? В закачалки катинари. Е, чакайте. Едва ли имам ресурсите, но... локър. Това не се пише локър. Не, нямам ресурсите, най-вероятно. Сега, мога ли да направя още една стена, защото така я виждам малко мих? О, мога. Няколко даже. Супер. Така, тук ще има стена. Нека видим къде още ще има стена. Тук май ще има прозорец. А то ще ми трати колонии. Ти дървето свърши, хай. Всичко свърши. Ух, тая игра. Тая игра, не мислех, че имах по-грендерска игра от Ark, но явно има. Чакайте да махна това. Добре, ами имаме почти къща. Ако погледнем така, е почти къща с малко прозорче, но иначе, нали, става. Сега става просто да я довърша, което означава още много дървета. Вкусна огъня, защото става страшно вечер. Ами, това ще е за този епизодинг. Направихме си често, пребихме стенове, имаме почти къща и... това е, малко ли? Не знам. Надявам се епизодът ви е харесал, не забравяйте го харесате, ако е така и довиждане.